Ох, че хубав момент бихте. На микрофона. Ще се запомни. Има един кошар. Той бърка в бездънни кофи и взел вриски и хартия. Притребвало му любов и подобна друга мърсотия. Помярах носа му диша, нощен по звездите стари. Близки са в степен виша, близки са като другари. Разменят лики, дъх и време и сутрин тръгват на обхода и влачат общото си бреме на антропоморфната природа. И нищо без да си дължат, спокойни, гладни, миризливи, изминават своя път, сигурни, почти щастливи. Докато се случи пак, сценарият куплета втори. Един друг, като мила игра, заспят пред кино горе. Му гриша Трифон, посветено, сетите се точно. В този град къса е главната улица. От родилния дом до дома на покойника. Пълно е с котки, като филм на Костурица, и малко са хората и нямат се войни. Има църква с камбани, градски часовник, автобусна линия и градинка в дървета. Най-красивата женска си няма любовник и на всички мускари душите им светят. И един полицай, който са всички на тие, и кръчма, в която мъжете мечтаят, и само един луд срещу месеца вие и няколко кучета да поговаят. И едно лятно кино с пейки изтъркани, където играят на змичка децата. Филм с Ал Пачино ще дава четвъртък, а през май 24 тук ще касне.